хора, както виждате, няма никой. Има твоя близнак. Защо ми прекъсна видеото? Тъп грозник. Както някой ми прекъсна видеото, аз ще правя видео. Айде. Днес ще правим кетчове. Един скетч, само един. Мале, само един? Как така? Само един? Але... Да започваме. Бързо! Видях някой да краде обувките ми. Трябва да го вземем бухалка. Къде е бухалката? Ето, сега! Това беше най-тъпият скетч, който съм чувала, ама. Айде да кажем. Да, така. Сега ще фана. И откъде дойде? Нямам близнаци. Май беше някакво въображението ми. Не.